Добро утро на всички. Намираме се в Второ българско царство в исторически парк. Само ще ви покажа каква сложна конструкция правим, за да може да изградим двореца на Асеневци. Само вижте колко много работа. Но най-хубавата новина е, че сме на края на тази час и съвсем скоро започваме да градим с камък. Само може да видите, като влезем навсякъде, каква е плетеница, колко ще бъде висок. Доста висок. Ето тук, когато са влизали чуждите посланници, са изпитвали уважение, страхопочитание, съобразявали с решенията на българските царе. Съвсем скоро ще може да влезете и да усетите как е било от позицията и на българските царе, и на чуждите посланници. Очаквайте съвсем скоро завършването на Второ царство в исторически парк.